Новораждане. Беседа от томчето «Езикът на любовта», 19 август 1939 година, Седемте Рилски езера. Размишление. Като се натъква на своето естество, човек среща голямо противоречие. Той иска да обясни причината на това противоречие, но не може. За това противоречие именно е казано в писанието: «Чудно и страшно съм създаден, Господи». И гроздето може да се запита, защо докато сокът му е пресен, има сладък вкус, а като престои няколко дена, става резлив и се вкисва. Учените са разрешили този въпрос. Те казват, че във въздуха се намират особени бактерии, наречени ферменти, които, щом попаднат в гроздовия сок, предизвикват спиртна ферментация. Гроздината и овощна захар, които се намират в гроздето, под влиянието на спиртните ферменти се разлагат на спирт и въгледвоокис. При това положение ние казваме, че гроздовия сок се вкисва, т.е. ферментира. Всяка мисъл, всяко желание и всяка постъпка оставят в човека особен род утайки, които претърпяват ферментиране или вкисване. За да не става вкисване, човек трябва да приложи филтъра на своето сърце и на своя ум, и преди да се наслоили утайките, да ги отдели на страна. За да прилага тия филтри, човек трябва да се новороди. Затова Христос казва: ако се не роди от вода и от дух, човек не може да влезе в Царството Божие. Новороденият живее с божествени мисли и чувства, които никога не ферментират. Следователно, докато живее в човешкото, човек всякога ще ферментира. Щом ферментира, той ще опита противоречията на своя живот. Живее ли в божественото, в него нищо няма да ферментира. Едно от големите противоречия в човешкия живот се дължи на храненето. Като процес, храненето произвежда вътрешни противоречия в човека. За пример, какви по-големи противоречия можете да търсите от тия, на които месоядците се натъкват? Месото съдържа много отрови и нечистоти в себе си, които причиняват много болести. Болестите развалят целия живот на човека. Местната храна оказва влияние не само върху организма на човека, но и върху неговия психически живот. Като се храни с месо, човек възприема качествата на животното, което е ял. Едно отличително качество на свинята, за пример, е ровенето. Тя мисли, че с ровене всичко става. Ровенето е отрицателна черта, която човек възприема от свинята. Като знаете това, вие трябва да бъдете внимателни в избора на храната си. Като рови корена на крушата, плодовете от дървото започват да падат на земята и свинята мисли, че тя сама ги е изровила. Понякога и човек мисли по същия начин. Той изоре земята, посъди житото и после казва, че сам е накарал житото да расте. Било е време, когато житото е расло само, без да го сеят хората. При това първоначално житото е било много едро. Колкото по-умни и по-културни ставали хората, толкова по-малки ставали житните зранца. Било е време, когато житните зранца били едри като дренки. Дрянът е дърво, което цъфти най-рано, а зрее най-късно. Поради тази отличителност на дряна е създаден един анекдот. В далечното минало дяволът решил да избере едно от плодните дървета за свое собствено и започнал да наблюдава, кое от тях ще цъфне най-рано. Като видял, че дряна цъфнал пръв, той се зарадвал и казал: «Дрянът ще бъде мое дърво. Рано цъфти, рано ще озрее и рано ще свърши работата си».
Голяма била изненадата му, когато видял, че дрянът озрял последен. Дяволът се разгневил, че за пръв път се лъже своя избор и проклел дряна да стане корав, че когато бият зрянова пръчка, да знае, че късно ще озрее. От този ден дяволът изгубил вярата си в дървета, които рано цъфтят. Обаче дренките имат лечебно свойство. Те се употребяват против стомашно разстройство. Запитали дряна: защо твоите плодове са толкова дребни? Виж тиквата, какви едри плодове дава. Дрянът отговорил: големите работи издържат само 6 месеца, а малките – векове. Беседата е изнесена на 19 август 1939 година в 5 часа сутринта, Рила, Седемте езера.